Необходимостта от духовно пробуждане е голяма. Как да помогнем на зависимите хора от наркотици и алкохол? Вземете книгата «Погасващия пламък. Има живот». Там ще откриете отговора на тези въпроси. Там ще намерите начините, по които чрез Божията сила и благодат можем да помогнем на хората, които са на дъното. Това е моята книга «Погасващия пламък има живот», която можете да намерите в параклиса на НДК. Как се казва параклиса? На всички български мъченици, жертви на комунистическия терор. А ти, дядо Владика, чел ли си тази книга? Защото все пак твоя разказ за твоя живот е вътре в нея. Това са едни години, за в които не искам да се връщам повече. И в това днешно време, като виждам този бич, как повсеместно навлиза, опитвам се колкото мога и успявам, слава Богу, макар и малко хора, да ги отдръпвам от тази зараза. Наркотиците. Искаш да кажеш, че ти им помагаш на хората, които страдат от да, тази... Да, те идват тук. Бог си знае работата. Те идват тук. Не съм много, но който е дошъл, винаги се отказал. Препоръчваш ли моята книга на... Препоръчваме на всеки, който иска да научи как се тръгва от хубавото, от лесното и се стига до дъното. После е трудно да се изплува. И ако не беше Бог и Божията помощ, сигурно още щях да бъда в блато. Аз просто нямаше да съм жив до сега. Толкова години минаха от тогава. Но и сега, като саме се замисли, се върна години назад, виждам каква борба беше и какво нещо. И всичко, което направи Бог, съм му благодарен за това и посветих живота си на Него. И доколкото мога да помагам и на други такива хора, макар че в това нашето съвремие е много трудно да се справиш с това нещо, защото тези младежи вече живеят в друг свят. Не света, който ние израснахме. Това е съвсем друг свят. Свят материален, свят бездуховен, а затова допринасят, за съжаление, и тези, от които зависи управлението на страната. А малко трябва и те да дадат, за да може да се оправят нещата. Затова Божията помощ успява, макар и единици да са тези хора, са ми благодарни и до сега. Сега работя с две момчета, които скоро ще ги кръста. Едно от условията ми е да се откажат някакви нови синтетични наркотици. Слава Богу, нещата върват на добре. Ще видим до къде ще стигнем. Да, но се откажат момчета. Да, не са ми толкова крути мерките, защото на времето, когато бях в манастира, имах повече поле за действие, докато тук в София нещата са не малко, а доста по-различни. А там в манастира беше по-лесно да ги откъснеш от средата, а те тук са в тази среда. За сега мисля, че не ме лъжат, мисля, че добре се представят, но не ми е трудно да позная дали са друсани, дали не са, когато се видиме. И много ще ме наскърбат, на тех няма и се отрази добре. Ако ми изложат за това, което са обещали. Те пред мене не го обещаха, те го обещаха пред иконата на Господа. Аз бях само свидетел за това. Защото и аз на времето обещавах, ама като излизах отвънка и влизах в реалността, забравях какво да, съм казал, да. И пак бех чики-рики. Да, знаеме ги тия обещания. Докато най-накрая
се разбра, че казал ли си нещо, изпълни го или по-добре да не си го дава от това обещание. Така, е. Така или иначе, дай Боже да се оправят нещата. Не са много, двама са, но пак е нещо. Да, Бог ти ги е поверил момчета, да се грижиш 20, за тях духовно. 22 годишни са, 23. И нека той да ти дава сили да можеш да... Да. Износиш този духовен той ми, товар. Той ми праща изпитания. Бог, но слава Богу, само доброто не може да приемем от него, трябва да приемем изпитанията, драми от това не Това дава. Е нещо много трудно за разбиране от хората. Как да приемаме и лошите неща, защото ние сме свикнали, след като вярваме в Бог, всичко трябва да е окей, точно и сякаш, когато дойде лошо. Приемам ги, ударите от съдбата не са един и два. Приемаме ги, че така или иначе не е само доброто, а и лошото не бих казал. Бих казал, това са изпитания. Е, както ми даде изпитания, вече от 8 месеца съм на хемодиализа. Приех го това нещо и с Божията помощ, дай Боже по-нататък да се оправя, макар че това е 98-99% нелечимо, той е до смъртно. Така или иначе, пак е някакъв шанс за живот. И ми е дал сили да мога да си върша и работата, за която съм призван тук на земята. Щом още ми не е взел душата, значи трябва да свърша още други неща. Дай Боже да помогна на хората, ние сме за това тук. Така не сме, е, да. Така е. Не сме да си гледаме себе, ще да помагаме и на другите. И така. Както Господ се разпъна за нашите грехове и положи себе си, за да ни очисти от греха, така и ние трябва да му даваме дължимото на него, да отделяме по 5 минути поне на ден, да му се помолиме, не е задължително да е в църква, може и да е вкъщи, може и да е на улицата, може и да е на работа, но той го вижда това нещо и безразлично остава за Възкресение Христово. Пожелавам на всички християни Бог да просвети душата, да просвети сърцето им и дай Боже повече да се пълнат храмовете, а не болниците, защото празняват храмове, а тътният болници. Свалихме Бога на земята и какво? Превърнахме се с мед, обеселени солници. Обесолиме ли солта, лошо става. Затова ние сме солта на земята, ние хората. И затова нека да възкръсне и нашата вяра най-вече, макар че 33 години след падането на комунизма в България, за съжаление, бездуховността и апатията на българина към Бога стават все по-големи, което силно ме тревожи. Пожелавам на всички християни светли великденски празници и както светлината на Христос, когато излезе от гроба и изтруши портите адови, така да светне и в нашите домове вярата и любовта към Христа Исуса Спасителя. Амин. Амин. Благодаря ти за това пожелание и бъди здрав и благословен. Дай Боже. Това беше митрополит Герваси от столичния Софийски параклис на НДК, на всички мъченици и жертви на комунистическия терор. То така се казва и храма. Така се казва и храма. Историята на Неврокопски митрополит Герваси и как Бог го е освободил от наркотичната зависимост можете да прочетете в моята книга Погасващия пламък има живот, както и да купите книгата от столичния параклис на НДК всички мъченици
убити от комунистическия терор.